Как ти се струва Благоевград днес? В управлението на един град трябва да бъде такова, че да създава спокойствие в жителите му. Спокойствие, че общината работи за тяхната сигурност и за защита на техните интереси, а не интересите на едно или друго лоби, сформирано по неясен начин. Благоевград в момента липсва. Липсва развита икономика. Благоевград през годините беше икономическата перла на Югозапада. Сега е много далеч от това определение. Администрацията трябва да бъде по-експедитивна и по-прозрачна, за да може да улеснява жителите и всеки, който желае да има възможността да направи своя малък и среден бизнес. Към момента това не се случва, което води до обезлюдяване на града. Как да се задържат младите хора тук? Един човек, млад човек, има нужда от три неща. Качествено образование, да намери професионална реализация и да живее в една сигурна и нормална среда. С оглед на нарастващата безработица и обедняване на хората се наблюдава как България изнася обучени специалисти към Европа. Сега, ясно е, че всеки един млад човек има желание да отиде, да посети, да види различни страни, да придобие опит в по-развитите такива, но именно това е ролята на цялото общество, да направи пътя за връщане по-възможен към България. Обесърчаващо е и неприятно е, когато изпращаш роднини и приятели на летището и да не знаеш кога ще се видите следващия път. Професионална реализация, качествено обучение и сигурна среда за младия човек. Това е нужно. А теб какво те задържа в България? Мен ме задържа семейството, приятелите. Това, че все още ме интересува това, което се случва около мене. Имам все още желание и енергия да опитам да променя не нещо мащабно голямо, но поне за обикалящата ме среда, в която живея. Това ме задържа тук. Освен с политика, с какво друго се занимаваш? Аз винаги съм работил. Ако може да се каже, че се занимавам с политика, аз това съм го вършил в свободното си време, да изказвам мнения, да устоявам позиции. Продължавам да работя, юрист съм по образование и си работя по специалността.